Това е Венелина. Тя е брокер на недвижими имоти в Arco Real Estate София. Но не съм като тези, за които си мислите, като чуете думата брокер. Тя започва кариерата си в Калифорния, където последните 5 години продава домове на всякакви клиенти, от милионери през хора без никакво самоучастие, до такива с емоционални нужди, които не са по силите дори на психотерапевт. Мислех, че ще продавам къщи, но се оказа, че по-често просто държа хората за ръка, докато плачеха. На Кухненски остров от мрамор. Живяла е 8 години в Америка, после за кратко в Пловдив и вече е в София, най-накрая на мястото си. След дълги години работа в Америка натрупах много опит и знания, които искам да споделя с хората в България. Целта ми е да променя начина, по който се работи с имоти тук. Процесът да бъде по-честен, по-личен и по-смислен. Няма да ти обещая перфектния имот за 24 часа, но ще ти спестя време, пари и разочарование. Ще те предпази от скрити дефекти и от съседи, които слушат чалга в 9 часа сутринта. Венелина винаги е усмихната, винаги готова да помогне. 100% на твоя страна. И вече част от екипа на Arco Real Estate. Ако искаш брокер, който вдига телефона, а не рамене, знаеш на кого да се обадиш.